след като проби тунел в снежния човек, който беше огромен, Черна дойде тук да си дояжда, да си играе с играчката. Много обича да я гризе. Не, Черна. Да видим дупката, която се скопава в снежния човек. Се му викам Черна, що е заради теб. Ето. Вижда се от другата страна. Като иглуко е направил.